Здравейте! Ние сме в кухнята на Fine Wine, където днес ще приготвим сок и Мони може да ни обясни с какви плодове и супер храни ще използваме за направата на този сок. Сега, значи сока е плодов супер сок с годжи бери и мака. За целта съм си приготвил малко пресни плодове, пъпеш, ябълка, круша и портокали. Има ли някаква причина да си избрал точно тези супер храни? Като цяло за лятото или комбинация с плодовете? Комбинация с плодовете много добре се съчетават и ще ви дойде много освежаващо. Аз мога да ти асистирам с по-лесните задачи, може да ме използваш за чирак, така че... Значи, Иве, за тебе съм приготвила тези портокалчета да им изтискаш сока. Добре. А пък аз през това време ще нарежа плодовете. Предварително съм си накиснал малко годжи бери във вода, за да ми е по-лесно да го пасирам. Така. Аз започвам с смесването на мака. Тук виждаме една много хубава сосиерка, какво си избрал. Така, това тук е пчелен мед течен, който сега ще го смеся с маката. Маката е горе-долу една чайна лъжичка за един сок. А какво е мака? Ами маката е корен, изсушен корен на прах. Ето тук можеш да прочетеш какво точно съдържа и за какво е толкова полезен. Добре. Само да си изцедя портокала. Така. През това време аз ще го разбъркам. Добре, аз ще прочета какво е мака. За първи път се сблъсквам с нея. Маката се отглежда и консумира от южноамериканци. Доколкото знам, годжи бери е китайска супер храна. Поне за нея съм чувала. Да, годжи берито е с произход от Китай. И е храната на монасите. Да. Така, ето, забърквам меда с маката, за да се смеса добре. Изглежда много вкусно. Така. Предполагам, че има ли брой завъртания, които трябва да направя или като усетя, че съм... Максимално изтискаш, колкото можеш да изкараш. Така, аз почвам да пасирам годжи берито, което съм го накиснал предварително във вода за около половин час, за да може да набъбне и по-лесно да се пасира. А защо се го накиснал? Защото стои по-твърд като... Ами, той е сушен плод и няма да може да се пасира хубаво за нашия сок, ако не е накиснато. Добре. Така, при него ще добавя маката и меда. А това са продукти за един сок? Това е за два сока. За два сока, добре. След работен ден действа жалко. Така, аз почвам да пасирам. Добре ли се справям с Да, седенето? можеш да ми помогнеш тук, като ми сипеш малко от сока. Добре. Само да ти кажа, че имам стилки. От тази страна. Добре. Това е готово. Добре. Аз Аз почвам продължавам да режа с плодовете. портокалите. Продължавай с портокалите, аз почвам да режа пъпеши. Имаме си много хубави тематични чаши за Fine Wine. Много сръчно се справяш с плодовете. Аз Така ще взема тази каничка тук, в нея ще пасираме плодовете. предполагам, че много бързо ще бъда уволнена, ако трябва да ти помагам често. Тези кутийки, какво си подбрал за сока? Значи това ще го сложим най-накрая, за да не се разтвори. Това е чия, които са семена използвани от южноамериканските индианци. Добре. И другото е пчелен прашец, това е което пчелички събират от цветята, за да си правят мед. Изглеждат интересно. Екзотично. Като происхода им. Този сок от портокал ще ни бъде ли достатъчен? Ако не, да
Ако натиска малко повече. Изтискай и портокалите и това лайнче също съм го приготвил за сок. Да донесе малко кисел вкус. Няма да му добавим никаква захар, защото медът е достатъчно сладък. Предположих, че все пак е здравословен супер сок. Това е може би нещото, за което си мечтая след работен ден. Но обикновено алтернативата е някоя енергийна напитка с... Значи гарантирам ти, че този сок ще ти подейства много по-добре от тези енергийни напитки, концентрати, които се продават, защото в тях активната съставка е кофеин и таурин, които не са много полезни за здравето. Какво ще кажеш? Чудесно. Още? Лаймчето да го изцеждам. Изцеждай го и лаймчето, да. Добре. Така. Ето го и лаймчето. Не знам колко добре ще се справя с него, но... Ако искаш отцепи малко от сока тук, за да мога да почна да го класирам. Ето да сложиш просто да не падат сенките. Но мисля, че ако се направя бавно. Сърцевината на портокала слагаме ли я в сока? В някакъв случай на тези да не паднат ценки. Тук ще излея и другата смес от супер храни. Добре. И ще почна да го пасирам. Като цвят изглежда доста предизвикателно за момент. Изглежда много добре. Почти е готов нашия сок. Дай да изсипаме и остатъка от сокчето, за да може да го... Аз мисля, че вече се научих да работя с този уред и тъкмо трябва да приключва. Така добре ли е? Добре. Още малко. Това ще оставим това с него. Всъщност, ако човек има предпочитания за по-гъста и може да си по-различна добави малко консистенция на водичка сока. или малко сок. Сега ще видим нашия стана малко гъстичък. Ще го сложим в чашките да го опитаме как е. Добре. Имаме си и сламки. Да кажем. Стана страхотно. Изглежда страхотно. Отгоре ще му сложим малко чия. И малко пчелен прашец. Изглежда страхотно. Да. Нека да покажем. Взимаме си по една сламка. Това е нашия супер сок. Благодаря, Мони. Надявам се сега да го опитаме. Надявам се помогнах, допринесох за сока по някакъв начин. Доста сладичък сме го направили. Страхотен е, благодаря, Мони. Наистина трябва да го пробвате, защото е страхотен дори с слаб помощник като мен. Мони се справи чудесно. Благодаря ви.